The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели! Аз съм Мария Никола, вие гледате телевизия The Voice и днес на гости ми е Вал. Всъщност, една 16-годишна изпълнителка, която е най-новата искра в музикалното пространство. Здравей, радвам се, че си тук, че имаме възможността да се запознаем. Как си? Здравейте, много благодаря за поканата. Чувствам се страхотно, винаги съм си мечтала да дойда. Много обичам да слушам The Voice. И като Супер. Цяло, това ми е едно от любимите радиа, затова много благодаря за поканата. Радвам се за това. Ето, сбъдваме една мечта. Абсолютно. Как върви новата година за теб? Имам много неща, които започнах да правя, свързани с музика. Нови, започнах да се развивам в това да пиша моя собствена музика, което разбрах, че е много важно за един артист. И ето ме тук в момента да си представя новия проект. Да, новия проект, който се казва Истрит, и всъщност песента е изцяло авторска. Да. И доколкото разбрах, тя е вдъхновена от лична любовна история. Абсолютно. Разкажи ми малко повече за това, за цялостната идея на песента. Значи накратко, това беше първата ми любов. Разбрах, че реално наистина, когато ти се случват такива неща, е много по-лесно да седнеш да напишеш твоя творческа авторска музика. И реално, след като приключиха нещата с въпросния индивид, аз реших, че единственият начин, по който да мога да покажа как съм се чувствала през цялото време, е за да може да разкажа на всички и за да мога да помогна на някои хора, които се чувстват в същата ситуация, в която съм била аз, ще напиша Истрит. Добре, всъщност как започва музикалната ти кариера? Ти си едва на 16, между другото звучиш, гласът ти звучи доста зряло и в песента, аз като гледах и видеото и като слушах песента, ако не знаех, че си всъщност на 16, не бих могла да го кажа. Сега в момента тук пред мен наистина си изглеждаш на 16. Да, благодаря. И кажи ми, как се случват нещата на едно 16 годишно момиче, което все още ходи на училище, предстоят му завършване и изпити. Да. И как съчетаваш музикалната кариера с училището? Музиката е нещо, което аз много обичам още от много малка. Наистина съм се научила, че ако искаш да постигнеш нещо, независимо какви пречки имаш, в случая моята най-голяма пречка е училището. Но да, реално аз много обичам да пея и гледам наистина да съчетавам двете неща. Справям се добре в училище, между другото, но със сигурност има моменти, в които трябва да се съсредоточа само върху ученето, и в други моменти, в които просто абсолютно се отдавам на музиката, така че балансирам ги двете неща някак си все още. Няма как да не отбележа, че виждам в проекта участието и на Искрата. Разкажи ми малко повече за срещата ти с него и как стигнахте до там, че да работите заедно по този проект. След като участвах в едно музикално предаване, приключиха нещата там. Реших, че абсолютно искам да се занимавам с музика. Започнах да си търся екип, с който да работя, който да застане зад мен, да ми помогне в тази моя мечта. И по съвсем голяма случайност се запознах с Искрен Дончев, Искрата, който много, много ми хареса като човек, много ми хареса като енергия в първия момент, в който го видях. Започнахме да си говорим, той започна да се опитва да разбере какви са ми мечтите, какви са ми целите, дали реално имам амбицията да се занимавам с това, защото изобщо не е лесно. И в България, и като цяло, това да влезеш в музикалната индустрия е много голяма топка, с която трябва да се справиш. И реално той ми помогна и ми каза, че единственият вариант, поради който той ще работи с мен, е за да ми помогне да започна да пиша своя собствена музика, да ме развие в тази посока, защото това е много важно за един артист. И реално, след като се запознах с него, започнахме да си говорим, започнахме да обменяме идеи, и един ден той ми каза: идваш да записваме, идваш да правим музика. Вземе в студиото и написахме Истрит. Много яко. Той е супер готин човек. Абсолютно. И със сигурност с лекота са ви се случили нещата. Разкажи ми малко повече и за видеото към песента. Къде го снимахте? Колко време ви отне? Той е така малко по-разчупено, по-провокативно също. Виждаме и едно момче, което играе всъщност главния герой, за който се пее в песента.
Значи снимахме го в един ден, цялото видео. В 8 часа отивахме на снимки, аз още спах, не можех да функционирам. Снимахме го на 3 локации, в един апартамент, след това в едно кабрио, беше много готино. И после на една поляна, на която снимахме в 8 часа вечерта на минусови температури. Аз бях с една рокличка, която не искам да знам как живях след това, беше много трудно. Реално, за това момче, което спомена, мога да ти разкажа една много интересна история. Разкажи ми. В момента, в който се запознах с него, се оказа, че той реално, освен че играе човека, за който аз съм написала песента, той се казва и по същия начин. Да. Какво съвпадение? Да, няма да казвам как се казва, но едни и същи имена. Да. Беше абсолютно голямо съвпадение. И реално снимките бяха много готини, екипа беше много свеж, много млади хора, амбициозни. И много ми помогнаха да се разчупя, да покажа себе си във видеото. Да, щех да те попитам, лесно ли влизаш в роля всъщност? Да. Но аз по принцип много по-лесно говоря и много повече, колкото и странно да звучи, се отпускам пред камера и пред хора, отколкото като съм сама. Това е много странно, но да, на мен, за да мога да вляза в роля, ми трябва публика, ми трябва хора и те бяха целият екип там и ми беше много забавно, да. Добре, какво можем да очакваме от теб от тук нататък? За какво мечтаеш и какво предстои в близко бъдеще? Със сигурност за сега единствения ми фокус е музиката. Наистина искам да се развивам в тази посока. Надявам се скоро да мога да изкарам следващата си авторска песен, на която вече съм започнала да работя. И да, искам да пиша музика, искам да радвам хората, искам аз да се чувствам добре, защото това е единственото нещо, което ме кара наистина да се събудя и да си кажа да, сега мога да седна и да напиша нещо. И да, така че надявам се да имам много проекти в бъдеще. Супер! Много ти благодаря за този разговор. Радвам се, че се запознахме. Аз ти пожелавам много-много успех благодаря. И с училище, така и с музикалната кариера и много творческо вдъхновение. Какво би искала ти да кажеш на нашите зрители и на твоите слушатели? Единственото нещо, което аз не вярвах преди, е, че всичко е възможно. Вече съм абсолютно на 101% сигурна, че това е така. Иска се много труд, много упоритост. Нищо не става ето така просто да се събудим и да ни дойдат мечтите, те да се сбъднат. Така че работете над себе си, вярвайте в себе си, защото наистина всичко е възможно. Стига да се трудите и да намерите правилните хора. Супер, много ти благодаря. И аз благодаря. Чао от нас и слушайте новата песен на Вал и Стрит. Stage. What? The Voice.